Това видео бе създадено с помощта на отзасада.com. Отзасада е сайт за футболни новини от ново поколение. Без кликбейтове, без подвеждащи заглави и без лъжливи вести. Само за да ви дам пример да не излезе, че говоря някакви глупости. Когато качват статия за трансфери, тя има ранг на достоверност, за да знаете кой трансфер реално може да се случи и кой трансфер е просто слух. Така че отзасада целят да ви информират по футболен начин, а не просто да кликате по разни заглавия без реално да има каквото и да е опора в тях. Така че може да посетите сайта, линк ще намерите долу в описанието, а за видеото ще ви кажа приятно гледане. Здравейте клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и най-накрая снимам видео. Наистина последно време беше малко по-заето, малко повече нямах време да снимам, нямах и възможността. Също снимах едно видео реално, което... Така както казах преди да бъда прекъснат, снимах едно видео, обаче поради технически проблеми и затруднения не успях всъщност да... дори да го пусна, да го монтирам. Да, стигаме до тук, когато трябва да познавам прическите на футболистите, така че мога да сметите колко ниско съм паднал, така че нека започваме. Впрочем, преди да започне това видео, имам Instagram, имам Facebook, имам много неща, всичко е долу в описанието. Също може да се абонирате и да оставите палец нагоре, пичове. Та, нека започваме! Браво на Тоби Кодворд за това, този квиз. Така. Серхио Агуеро, Маркос Рохо, Емре Джан. Ами, това ми прилича на Казимиро, ако трябва да бъда честен. Ще сложа Рохо, защото това не е Агуеро. Емре Джан не мисля. Йес! С екипа на Аржентина. Добре, това е Кариас. Стига бе, това не е Кариас. Добре, това е Бекъм. Това е Бекъм, няма кой да е. Да. Дейвид Бекъм в скандалните си години. В началото на 2000-ните. Така да го кажа. Това е... Не мисля, че е Едгар Дейвис. Може би Гумис. Да видим. Добре, добре, не съм правил този квиз. Не съм правил този квиз, ако някой това ще ми каже. Тук веднага бих отворил по-скоро, само че като видях Харден Рийс. Дай, че пробваме с по-скоро. Да. Просто челото му е по-различно, разбирате ли? Той има масив челобата. Трудно ми е да го познае просто. Това не е Марсело. Не мисля, че е Фелони. Това е Вицел, това е Вицел. Защото... защото просто е Вицел, не е нито един от другите двама. Да. Сел косата му не е такъв тип, Фелани му беше такъв, само че не е такава просто. Да, я знам как да ви го без. Това не е Погба, надали е Балотели, Сисоко ходеше с едни такива подобни, много странни прически. Не, че те предишните двама не ходят са странни, но това за мен е, не Сисоко, Сако иска да кажа, това за мен е Мамаду Сако, да. Сигурно дали е екип на Ливърпул тук, въпреки че това бяло, не знам дали има екипа на Ливърпул, но... Окей, продължавам. Това за мен е Буфон. Аз като го видях веднага, виждам просто Буфон от тук. Инзаги, надали, Неста, надали, Буфон е, брат. То няма кой друг да е Буфон, тук даже е по-на... не чак на такива старини. Това сега кой е? Това е Фонте според мен. А може и Пеле, да. Мисля, Грациано Пеле. А не, това е Фонте, брат. Виждам го повеждате, че това е Фонте. Не, Гарсиано Пеле. Франк Лампард, 100%. В смисъл, нищо лично Джо Кол. Но това 100% не е Джо Кол, може би се досещате. Джон Тери, не е Джон Тери. Франк Лампард за мен е това. Да, абсолютно. Това ще да кажа Торе Злате, ма няма. Ми Павел Недвед, може би. Павел на две трябва да е, няма... Не мисля, че е някой друг. Не. Абсолютно същата коса, брат. Това е нереално. И на това бих казал Бекъм, не знам защо. Това не е Хари Кейн. Това е Крауч. Това според мен е Крауч. Yes. Питър Крауч. В... така известният му период в Сток. Тук пуснал даже и мустак. Що така, бе? Питър Чо? Така, върче може да оставите палец нагоре, ако не сте го направили на това видео. Ние продължаваме. Едисън Кавани, Лионел Меси, Златан Ибрахимович. Това е Златан. Просто няма как с такива трима известни играчи да го сбъркаш. Какво? Моля? Добре, заради голямото чело помислих, че е Златан. Това е Меси през 2007, бате.
По принцип бих казал Алекс Сонг, само че не дали е Алекс Сонг, просто Алекс Сонг изглежда в тази част, но не и в тази част, така че ще пробвам, не, Алекс Сонг е, тук наистина нямам идея, да, добре, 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 познах, добре. Милнър, Фил Джонс, Джагиелка, Джагиелка, както искате. Ми според мен това е Милнър. Просто да. Преклявам много съм гледал. Е, тук и си кипа на Англия, добре, зарадвах се. Таузент, но... Таузент е според мен това. Добре, добре. 11 от 16. Not perfect, but you can still be proud of that. Окей, окей, аз съм доволен. В смисъл... Доволен съм, да. Впрочем, тъй като видеото ми се струва преклено кратко, решавам да направя набързо втори квиз, където просто ще познаваме играчите по техните скандални прически. Добре, добре, смисъл, започваме добре. Това е Ботенг, това е Ботенг. Да, тук е по-скоро, това не е ли различна, да, това е абсолютно различна снимка, брат. Тук е по-скоро да знаеш с каква прическа е бил, отколкото кой е играч, защото примерно Алекс Санчес и на ним не си прилича супер много, не знам дали го виждате. Това е Уорс. Не, моля! Добре, добре, тук имаше прилик. Тук имаше прилик. Фабрегас. Добре. Са, как мога да го сбъркам това? Можете ли да ми отговорите? В смисъл, просто Марио Балотелли няма никаква прилика с Жервини. Ама, не си е никаква прилика. Абе, брат. Трябва изобщо да не си гледал футбол тук да научкваш, човек. Пауло Малдини. Как ще помислиш, че това е Пауло Малдини? Няма. Са, тук се объркам вече. Защото Неймар ходи с едни такива, ма да, няма вече да не ви казвам какво неща да правя. Ох, с косаци, така че ще кликна Неймар. Дано е Неймар. Пиес Неймаре. Добре, това е от периода му 2013, примерно 2014, нещо такова, ходиш някакви подобни. Това сериозно ли е, брат? В смисъл, естествено, че Роберто Карлош... Не, Роберто Карлош. Тази снимка сме я виждали всички, просто няма как да не си я вижда тази снимка. Анди Керол. Да, това е една от скандалните прически. 9 от 10. Какво бях сбъркал? Да, тук. Ами, добре. 9 от 10. Супер съм. Това ще бъде от това видео, надявам се то да ви е харесало, така може да ставите палци нагоре и да се абонирате за още такива видеа. Имам втори канал долу в описанието, имам Instagram, имам Facebook, Instagram и се пише Руслан Долнечета Драгомонов, може да ме последвате, може да ставите палец нагоре, всичко може да направите. Малко по-различно видео, просто имам някакви надежди, че хубавото видео, което заснех, ще мога да седна, да го монтирам. Въпросът е, че все още нямам тази възможност, ще се пробвам. Да видим какво ще стане за 57 път, ще се пробвам, надали ще стане. Но все пак получавате някакво видео. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесал. И както казвам, аз се живи здрави и до следващия път.